Погледни на нас, молещите се пред Твоя образ, и помогни на тези, които с твърда вяра и надежда пристъпват към Тебе. Днес, когато отбелязваме Твоя светъл ден, приеми молбите ни и ни дай своята милост. Застъпи се пред Бога пред нас и за всички строители, архитекти, проектанти и инженери. Простри ръцете си и не откъсвай поглед от тях. От всички, които са свързани с поставянето на основите на квартал Азимут. Един проект, който ще промени не само този район на Бургас, но и с представите ни за съвременна градска среда и живот. Един проект, който ни събира днес тук, в името на добруването на хората. С тези думи на дълбока вяра и упование, от името на нашите домакини Азимут Constructions ви казвам добре дошли. Добре дошли на полагането на първа копка на квартал Азимут, който се стреми да предложи не просто жилища, а нов начин на живот, съчетаващ модерна архитектура, зелени пространства и удобства, които са на една ръка разстояние. Също така, комфорт и уют за всяко семейство. Изключително сме щастливи и благодарни днес, защото сред нас е Негово високо превъзсвещенство Сливенския митрополит Арсений, който ще благослови началото на този проект. А неговата благословия ще бъде символ на Божието благоволение за успеха на реализацията на квартал Азимут. Тук е мястото да благодарим и на всички партньори, институции и професионалисти, които с общи усилия помогнаха да се превърне тази мечта в реалност. Благодаря ви на всички. Аплодисменти. Но какво представлява квартал Азимут? Той е разположен на площ от 550 000 квадратни метра. Включва 12 сгради, като всяка съобразена с най-съвременните строителни и енергийно ефективни решения. Квартал Азимут предлага разнообразни и удобства за всички жители. Целодневен детски център, медицински център, библиотека, ветеринарна клиника и зона за домашни любимци, амфитеатър, водно колело за отдих и културни мероприятия, спортни центрове, включително открит фитнес, футболни игрища, тенис кортове. Също така, кварталът разполага и с широка гама от търговски обекти, ресторанти, кафенета, сладкарници, места за хранене и срещи, магазини, супермаркети и аптека, пекарна, пицария, химическо чистене. И още Азимут разполага с модерна подземна и надземна инфраструктура, включваща зарядни станции за електромобили и енергийно ефективни решения, които гарантират устойчивост и икономия на енергия. Разполага също с система за събиране на дъждовна вода за автоматично поливане на зелените площи. И още. Сигурност 24/7. Осигурена чрез 24-часово видеонаблюдение, физическа охрана, сензорно датчици за движение, които контролират достъпа, като гарантират спокойствието на всички жители. Уважаеми госпожи и господа, за мен е голяма чест да поканя тук пред вас и да дам думата на управителите на Азимут Construction. Моля вашите аплодисменти за господин Иван Колев, господин Живко Ковачев, господин Филип Христов, както и менеджер продажби господин Петър Тодоров. Здравейте на всички! На първо място изключително сме благодарни за посещението на Негово високо пресвещенство нашия митрополит, защото това е нашия митрополит. И искам да изкажа от името на моите приятели и колеги Филип и Живко
Дълбока благодарност към всички колеги, семействата ни и се надяваме да, така с Божията помощ, всичко да ни е леко и да постигнем всички цели, за които всъщност даваме думата си. Имаме един скромен дар към Негово високо преосвещенство. Това е символа на архиерейската власт и се надяваме в негово лице той да моли свети Димитър за здравето на всички нас. А сега позволете ми да поканя Негово високо преосвещенство, Сливенския митрополит Арсений, да отслужи молитва за полагане на основите на нов дом. Благословен Бог наш, всегда нині и присно и во веки веков. Велика обре Тебе дах, Тя поборника вселеная, страстотерпчен языки побеждающа. Яко же уболиеву низложил си гординю, и на подвиг дерзновена сотворив Нестора. Тако святе Димитрие, Христо Богу молися, даровати нам велию милост. Господу помолимся. Човеколюбиви всеподателю, Творче и Създатори на всичко, Господи Исусе Христе, Боже наш, Ти си казал с Твоите пречисти уста, без мене не можете да вършите нищо. Като приеме прочее с вера, душа и сърце това, което си казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всемогъщ, правиш всичко, каквото пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те, Всеблагий Господи, благослови доброто намерение на тези Твои раби и им помогни в предстоящата им работа. Прати им ангел-пазител, който да възпира и отблъска всички противодействия на видимите и невидими врагове. Дай мъдрост, същност и умение, та лесно и успешно да извършат своята работа, за да достигнат до добрия край. Защото Ти си е нашето светител и помощник и Тебе прославяме, Своя безначален Отец и пресветия благ животворящ Твой Дух сега и винаги во веки веков. Слава Тебе, Христе Божие упование наше, слава Тебе. Святому Духу и нині присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Владико благослови. Христос истини Бог наш, молитвен пречиста и перепорочна светия Своя Матери, света го великомученика Димитрия Тесалники и Чудотворца и всех светих, помилуйте, спасет нас, яко благ и човеколюбец. Ваше високо благовенство, Отец Севастиян, скъпи приятели от Азимут Constructions, правилно ли го казах? Добре. Боголюбиви брати и сестри, празнуваме светъл празник. Празника на славният великомъченик Димитрий Солунски, мироточиви и чудотворец, който всякога изпълва сърцата ни и душите ни с благоговение и преди всичко с вдъхновение.
Знаете ли, живеем във времена на голямо безпокойство, във времена на анархия, във времена на свободия. Свобода и свободия са напълно различни понятия. За голямо съжаление, вече толкова години, живеейки в демократично, свободно време, превърнахме именно демокрацията или свободата в пълна свободия. И различните средства за масова информация, и интернета, и всичко това, което натрапва модата и съвременния стил на поведение, е само едно – свободия и задоволяване на своите страсти и инстинкти. Но в днешно време в нашето съзнание все повече натрапват едни лоши примери. Примери, които в никакъв случай не са за подражание, но, уви, и подмяна на ценности, и подмяна на нашата култура с псевдокултура, и измяна на нашата вяра с някаква чужда евроатлантически ценности, които са напълно чужди на светата вяра, на светата Библия, на българската култура, всякакви там джендър, идеологии и прочие неща, които нямат нищо общо с българската култура и идентичност. И въпреки това, пускайки телевизора, слушайки радиото или както и модерно Фейсбук и всички тези средства за масова информация излигат в нашето съзнание, т.е. натрапват ни лошите примери. И ние какво виждаме? Убийства, самоубийства, безпокойства, страх, агресия. В днешно време не е добро да си честен, почтен, адекватен, мъжествен и акуратен човек. В днешно време е по-добре да си разбойник, не храни майко, който лесно продава вярата си, изменя културата си. Това са псевдоценности. Но повече от всичко днес имаме нужда от добрия пример. Свети великомъченик Димитрий и именно този пример, от когото се нуждаем днес. Пример за подражание. Разбира се, нашите сили са пълно недостатъчни да достигнем тази мяра на мъченичество, каквото е понесъл свети Димитър в онези страшни гонения на християнството по времето на Максимилиан и Диоклетиан. Свети Димитър за нас се явява пример за какво? За постоянство, за адекватност, за мъжество, за честност, за почтенност и вярност. Тези качества днес много липсват на нашето общество. И аз съм щастлив, че във ваше лице намирам именно такива съмишленици, които обичат България и са предани чеда на Светата ни църква, които обичат родната си църква, а това да си българин означава да си православен християнин. Въпреки тези сега тенденции, които по всякакъв начин заливат нашето общество с някакви псевдоденоминации на християнски църкви, направо ще си го кажа директно, сектантство, нашето отечество. И за голямо съжаление много наши приятели, брати и сестри се отклониха от правия път на православната вяра и тръгнаха по тези модернистични или модерни за времето си църкви. Това са всички протестантски църкви, които целят само едно – да затрият нашата култура и да променят нашата вяра. Не съм съгласен с това. Аз съм българин, български духовник. 13 века България се е и ще бъде и ще пребъде православна. На това 13-вековно дърво корените са напявали от божествените истини на християнската вяра. Никакъв протестантизъм, никакъв модернизъм. Всичко това влияе на съзнанието на човека и изменя неговият начин на живот. Затова има и толкова безпокойства, които стигат до агресия, оттам преминават в депресии, след това взимаме шеп антидепресанти и оттам стигаме до райски газ и всички ставаме хейтъри. Все сме недоволни за всяко нещо, от каквото и да било. Но всичко това го споделям с вас като съмишленици в доброто, защото не сте безразлични. Това, което предстои вие да извършите, е свидетелство за човеколюбиво дело, защото обичате човеците и мислите за бъдещето. Не мислите само за себе си. И знаете ли, в днешно време всеки го критикува. Кога разбрал, кога не разбрал, за правда или за кривда.
така ни натрапва модата. Не да уважаваш човека какво е постигнал, какъв е, какво може, а веднага ние трябва да доказваме себе си или да унижаваме човека, използвайки всякакви средства и дори за манипулация. Лъжа, интриги, люкарство. Но Свети Йоан Златоуст казва, че богат е онзи човек, не който има, а който дарява, и вие сте богати човеци. Богати човеци с добро сърце, с искрена вяра, с верен патриотизъм и любов към родината, защото това, което предстои вие да извършите тук, е именно доказателство на моите думи. Вярвам, че след полагането на основния камък за изграждането на този прекрасен комплекс, вие отново ще отправите любезна покана към нас, духовенството, за да благодарим на Бога и да го открием. А сам Господ Исус Христос ни казва, че без мен не можете да вършите нищо добро. И именно съзнавайки това, че ние като човеци сме слаби и немощни, всякога за всяко свое дело и начинание винаги търсим Божията помощ. Когато потърсим Бога, трудност или в някой нерешим проблем, или някоя предстояща задача, било то в служебен план или личен план, когато потърсим Бога, Той се откликва. И чрез различни човеци и обстоятелства и ни дава сили. И понякога, поглеждайки назад, ние, да, действително казваме, как съм могъл това да го направя? С Божията помощ, разбира се. От сърце ви желая много успехи. Божието благословение и Неговата милост да пребъде на вас и да имаме все повече добри човеци като вас. И вие да бъдете добрия пример сред нашето общество. Не се съмнявам в това, което правите, е именно доказателство, че вие сте честни, почтени, порядъчни хора. Да се вдъхновим от примера на Свети Димитрий и да бъдем постоянни в доброто, всеотдайни един към друг, за да имаме повече благост в отношенията си и повече любов към своите ближни. На добър час с Божията помощ. Сърдечно благодаря за скъпия дар, който ми поднесохте. Архиерейският жезъл е символ. Свети Йоан Златоуст казва, че жезъла на владиката не е за да удря човека и да го убие, а да разпръсва овците, когато нападат стадото. Затова жезъла е не само символ, разбира се, но когато трябва, владиката го употребява, за да пази своето словесно стадо. Свети пророк Моисей е издигнал на върлина във време на бедствие в Израиля, когато израелтяните измирали и били нахапани от отровни змии, на една върлина, която имала формата на змийски глави, издигайки я над израелския народ, и който погледнал с вяра и упование, това е предобраз на кръста Христов, се е изцерявал от болестите. Именно това символизират и двете змийчета и кръста на архиерейския жезъл. Благодаря ви за доброто отношение, радушния прием и по молитвите на Свети Димитрий, вашите успехи са наши успехи. На добър час с Божията помощ. Амин. Молитва ми, Свети Отец наш, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Заповядайте. Да. Ну что, круто, помпезно. Помпезно. Ну что, понеслась. Первый этот
Первый ковш. Разбить бутылку надо. Смотри. Попытка номер 2. О. Интересно. Ну я не знаю. Опыта нету. Почитаем. Что, первый ковш. Я хочу ваши сильные аплодисменты. Как и сакральное начало вашей службы. Благодарю. Которые свои попытки. Тот, который слева стоит, ближайший. Слева я Так, ну что, давай первый этот. Бутылка со второго раза. Снимаются на память. Били гости, дайте се почерпим официалната част. Време за почерпим. Ну что, можно расходиться, строить будем через год. Это не холодно? Да нет. Ну что, будет он рыть или не будет? Так, а дальше? Так, машина где? Давай подъезжай. Все празднично, красиво, ну посмотрим, что из этого выйдет, да, Никита?